Аз на теория знам, че ако си решил да бъдеш щастлив, не трябва да се уповаваш на външни фактори. Обаче питаме дали от понеделник до петък не чаках да дойде четвъртфинал на световното, за да гледам двата мача. И питаме дали петък пред целия ден не ме боля главата, особено най-много, когато мачовете вървяха. И някъде на първия мач на полувремето се зададох въпроса: добре бе, защо? Защо ме боли толкова много главата? По принцип не ме боли главата, нямам някакви физически проблеми. И си казах, ето защо. Върнах назад и си казах, аз очаквам този матч, че едва ли не ще ми донесе щастие, ще седна, ще съм спокоен, няма да работя, всичко ще ме е наред, ще сипя една безалкохолна биричка и семки и ще си гледам матча и всичко ще е топ. Даде, обаче това е пак някакъв вид въдица, който съм си я пуснал тази въдица и чакам нещо друго да ми донесе щастие, а не вътрешното ми състояние. И веднага, щом го осъзнах това нещо, веднага ми се промени вътрешното състояние и съответно главата отмина и можех да се насладя на матча без да очаквам, че той ще ми донесе щастие, ами да разбера, че аз вътре в себе си съм щастие, нося щастието вътре в себе си и нямам никаква нужда от нещо външно, за да ми донесе това щастие чрез някакъв вид удоволствие. Така че, напомняне и за вас. Предстоят финалите.